През 1952 за няколко дни Лондон потъва в непрогледен и отровен смог. Хиляди хора загиват, а държавата се захваща да пише закони, за да пази живота на останалите. През 2022 няколко български града редовно дишат газовете на стари амортизирани въглишни централи, защото някой печели много от това. Чуйте хората от Гълъбово и Димитровград в енергията по ТВ1.